Точно 104 години след приемането на християнството, свети Месроб Маштоц изобретява арменската азбука, която с минимални промени се използва и сега от арменския народ в целия свят. И арменската азбука като структура и като система за отразяване на звуковите особености на техния език е просто съвършена. Ние ще покажем някои такива арменски паметници, просто за илюстрация на това, което говорим. Да. И също така, това, което е голям плюс в нашия случай, е, че арменските историографи, които започват още от 5 век да създават свои произведения, които не са само преводни, но и авторски, те не страдат от някаква, така се каже, имперска мания. Какви чудесни миниатюри. Въобще Армения има и много високо изкуство. Така много... Да, това е миниатюра от 13 век. Това е евангелиста Матей в характерна поза. Да, това е отново страница от Евангелия, да, от 15 век, влизането на Исус в Йерусалим. Така, ние ще видим други... Ето, това отново е страница от Евангелия, да. Писмо, пак от това време. Аз така искрено ви се възхищавам как сте научили тази наистина странна азбука, която е много по-голяма, така с 39, да, 39 букви. Ами трудно се учи, в принцип, но все пак не е китайски, по-лесно от китайски. Да. Така? И иска да кажа това, че арменските историци не страдат от някакъв имперски комплекс за величие. Те са имали едва ли не някакъв неписан академичен стил на изразяване. При тях рядко могат да се срещнат някакви остри лични квалификации или пък към други народи. Може би към най-големите мъчители на арменския народ най-острите термини са като безбожни еди-кой си или пък жестоки еди-кой си, но няма никъде да се намери определение, както при гърците, от рода на този мръсен, див народ и така нататък. Да. Тоест, това показва, че те са, на своите преценки са до голяма степен са обективни и при тях политически елемент не е толкова застъпен и нямат за цел да очернят своя съсед или пък по-далечния народ. Те, подобно на нас, българите са един народ, който много е страдал и съответно се е научил да бъде толерантен и да разбират другостта. Да, но това не означава, че арменците са кротък народ. Това е народ двойствен, със стара култура. И те, поне са малък народ и са в периферията на християнския свят. Големите култури и народи дори не знаете за тях. Арменците са оставили много интересни неща и като писмени паметници те просто имат някои уникални документи, които никой друг не ги е съхранил като събития. Освен това, доколкото знам, през 7 век има една голяма като дупка в писмените сведения за Близки изток, това число за Византия, които именно арменски документи ги запълват. Да, той във византийската историография тогава има голям опадък, а именно арменската историография дава така, попълва тези празноти, както казвате вие. Сега, за арменската историография нещо така повече да кажете? Както най-великият арменски историк на средните векове, това е Мовсес Хоренаци, който в края на 5 век пише своята история на арменците или на арменския народ. Той базира своя базисен труд на различни сведения, в това число и от устната традиция, от фолклора, но се базира и по неговите думи на гръцки документи, но един от най-важните му негръцки документи, това е историята на сириеца Мара Бас Катина. Мовсес Хоренаци е знаел много добре сирийски, или поне го е ползвал на много добро равнище. И тъй като в Армения е имало много силно влияние на сирийската култура през периода 3, 4 и 5 век, той е можел да използва такъв документ. И този Мара Бас Катина е живял през 3 век и тъкмо у него са запазени сведенията, които Хоренаци използва в своята история. Става дума за преселението на българите на Вунт, което е станало. Поне което аз успях да синхронизирам като дати и като данни, е станало не в 4 век, както смятат повечето от историците, а в 2 век, в периода 185-198 година. Аз съм сигурен, че когато излезе книгата на Петър Голийски, всички хора, които се вълнуват от тази тема, наистина ще получат убедително доказателства, че става дума за 2 век. Тъй като Моисей Хоренски, както го наричаме често по-руски, така, как да кажа, по-руски маниер, или Мовсес Хоренаци, както е на арменски,
на практика борави с много сложна материя. Той самия, каза го колегата Голийски, прави такива критически издирвания, сам, нали, там да обърка някои неща, но тази главоблъскваница ти си е решил по един изключително убедителен начин и за мен няма никакво съмнение, че е втори. Да, аз искам само да кажа нещо по отношение на тази главоблъсканица, че там е записано, има два начина на превод, или Валандур Булкар на Вунт, или народа Валандур на Булкара Вунт, т.е. на българа на Вунт. Но и от двата случая е ясно, че става дума за българа, не става дума за някакви други. И тъй като се прави всякакви опити за изравняване с оногундури, оногури и прочее, фактически това нещо е само на база, представлява една хипотеза, която не е доказана по никакъв начин. И аз имах някъде, може би, късмета да си спомня, че това е документ, който е ползвал е сирийски и на сирийски език. И тъй като в арменския оригинал името Валандур е записано с една буква, която отразява по принцип не арменско Л. Да. И тогава после замислях, че може би в този сирийски текст, тъй като в семитските азбуки Л и Н са много близки, е стояло не Л, а Хоренаци го ръчал като Л, а е стояло Н. И оттам вече се възстановява формата Ванандур, която имаме и в вече областта Ванант, която е основана и е именувана на тези българи, както и в 10 век Хаган Йосиф споменава за Ванантри, които са се изселили чак на Дунава. Това са... Спаруховите българи. Да, това са точно българите на Спарух. И фактически това е първото и като време на записване, и като дата по старост сведения за българи в Кавказ. Нека да покажем първата карта, за да видим къде точно са тези български разселения. След малко ще покажем картата, преди това да покажа... Значи, това тук е, само да кажа, това тук е границата на Стара Армения, около 385 година. Значи съвременна Армения, тя е може би някъде една осма само от нея, като повечето в Турция. Но това голямата част е в Турция. Езерата Ван, Севан, този червения контур очертава една така наречената Велика Армения, която наистина е била голяма сила на времето, и като икономика, и като култура, и като войска, и така нататък. Така, преди да излязат преводите на Петър Голийски, така най-запалените любители, които не знаят този сайт, могат да го намерят тук, Мовсес Хоренаци. Това е в един сайт руски, нали, който Вехи, знаят го познавачите, може да се намери, разбира се, с търсачка. Има го всъщност на 2 или на 3 места Мовсес Хоренаци на руски, има го и на други езици, но ценното при Петър Голийски е, че той прави преводите от самите оригинали, виждате, с такава съпоставка на буквени знаци, на различни други паралели, което прави... В тези руски преводи вие сам сте намерил някои неточности, ти сам си намерил някои неточности. Да, но и всъщност, като цяло, особено превода на Мовсес Хоренаци от ереванското издание преди 16 години е много, много добре направен, в интерес на истината. По-големи проблеми са с стари преводи и негови и на други автори, където, особено ако са руски, там има осъвременяване на четения и има един звук, който остана се определят като Г, оттам вече става страхоти, значи Елише става Егише и прочее. И по някакъв път едни същи имена могат да бъдат помислени за съвсем различни личности или пък местности и селища. И оттам да се получат погрешни заключения. Да. Така, сега, значи, това са най-старите сведения. Да, но искам да кажа още нещо, тъй като може би ще се стори на мнозина, особено на хората, които са по образование историци и по призвание и по професия, че тази датировка не може да бъде потвърдена, тъй като първите сведения от римски произход са чак от 4 век. Тоест за 4 век, да. Но фактически самите арменски документи, които повечето от тях са непознати, дори на професионалните историци, поне България, там потвърждават, че това не е така, че тук става дума за нещо достоверно, значи историк от 5 век Паустус Бюзант, или т.е. Фауст Византийски, както е известен на западните историци. Той споменава още в 30-те години на 4 век, т.е. много преди Аршак II, 3 и така нататък, които ги определят, че тогава става това преселение.